Ако може да спрете телефоните, ще му улесните да не си отидем по-бързо. Запознахме президента с тежките преговори. Знаете, една много сложна и вътрешна и международна ситуация по волята народа, така както ни разпределили в парламента. Сме длъжни да направим правителство, защото всякакви други формули, математически дори, не излизат. Запознахме президента с това, че все пак, имайки и поуки от предишни години, се опитваме в коалиционното споразумение да изчистим всички детайли и да проиграем всички възможни конфликтни ситуации по време на едно управление, за да може да бъде стабилно в рамките на 4 години. Приехме поздравленията на президента за успешното представяне на партията на изборите, убедителната победа, така както на времето и ние го поздравихме него с неговата убедителна победа на президентските избори. За разлика от много други, ние отчитаме успехите и приемаме на успехите по достоинство. Чух от нашите колеги от опозицията, че ще ли да помагат важни за страната теми. Пореден популизъм, пореден, но хвърляне на прах в очите. Защото една от най-важните теми за държавата, където България може да постигне доста успехи в сфери, в които сме били задържани или недостатъчно успешни до сега, това е европредседателството. И ние затова предложихме най-конструктивното да се обединиме по тази тема. Отговора вие го чухте преди един час. Е, каква конструктивна опозиция? Напротив, още не са заглъхнали, не е заглъхнало ехото от победата ни на парламентарните избори, започва да се говори за кога и как ще има нови или ще се търси нестабилност. Това що за конструктивност е? И аз благодаря на президента, че в това отношение проявява, поне на разговора ни днеска, не само разбиране, защото за тези няколко месеца с радост отбелязвам, че е разбрал колко е тежък кръста да управляваш. И във вътрешен, и във външен план. Какви са огромните предизвикателства? И ние имаме вече ядрени реактори на Белене. За милиарди. Тези, които ги довлекоха, и тези, които щяха да правят седми реактор на Козлодуй, а фирмите, с които работеха сега, са в несъстоятелност. Ако не бяхме тогава станали твърдо, още 5 милиарда долара сега имаше да плащаме, може би. И така нататък, и така нататък. За съжаление, пада ни се на нас кръста отново. В случай Обединените патриоти с нас, защото, повтарям, само това като формула гарантира управление и затова толкова внимателно, и защото доста си пишете по тази тема. Темата министри не е отварена. Нито едно физическо лице не е обсъждано. И това е лично по мое настояване и се радвам, че патриотите го приеха. Програмата, начина, механизма, по който ще действа правителството, министри най-лесно се слагат, защото и лесно се махат. Затова тех последни. Даже им казах най-добре на 3 май. До тогава всичко това, което ви обясних. Безотговорно поведение на колегите в ляво, защото това да продължиш да говориш след като си загубил изборите с фалшиви обещания, че колко ще дигнеш доходите, и аз ги пресмятах сега при президента.
Ако преизчислиш пенсиите на 2009 година, не, дори на 2014, ако повишиш заплатите на военните, купиш военната техника цялата, за която се говори. Ако се повишат и се преоборудва и полицията. И това, което сме поели ангажимент, всяко училище да има физкултурен салон. И парите за инвитро. Плюс увеличението на заплатите на учителите. Плюс на всички останали инфраструктурни проекти, които чакат Северна и Северо-Западна България. За радост, днеска Европейската комисия, отново и Евростат, казват, че в управлението от двете години на предишното правителство, дефицитите се стопили и България за пример отново. Просто сме длъжни да бъдем отговорни. С радост мога да кажа, тъй като говорихме и по други теми, и закон за концесиите, и вероисповеданията, и бойните машини, и доходите, ако щете, инвестициите, отделните проекти. Мисля, че в президентството има здравомислещи хора и с общи усилия може тези изключително забатачени, тежки неща през годините, защото пак напомням, 6 милиарда и 200 милиона платихме България в миналата година. Огромни пари. Вследствие на грешни управления. Въвеждането на тол системата просто незабавно трябва да стане. Колкото може по-бързо. За да може на всички тези, които особено в малките населени места или мостовете, тунелите да бъдат отремонтирани. И да бъде справедливо. Огромна работа ни чака. То нито е удоволствие, нито е нещо за хвалба или за радост. Полагаме усилия, да се надяваме, че успеем. Благодаря.